От кухнята на Гимел Органик, аз съм Деси. Тази седмица ще ви покажа рецептата хаштаг златни ябълки. След като ви я покажа, можете вие да покажете вашите варианти и да видим какво се е получило. Това, което ще направим, всъщност са пълнени печени ябълки. За целта ще ни трябват биоябълки, биоядки. Аз съм се спряла на бадеми и кедрови ядки. Вие можете да използвате орехи, лешници, общо всичко каквото прецените. Ще ги смесим с биомет и малко подправки и ще ги изпечем в формата. Първото, с което ще започна, е ябълката. Избираме с една хубава биоябълка. За мен лично нашите всичките са хубави, но вие ще си харесате най-красивата и ще я издълбаем. Аз отначало я дълбая с нож, а след това ще продължа с лъжичката. Като е хубаво да я издълбаете така, че хем да има от ябълката, хем да стане достатъчно голям отвора, за да можете да напъхате достатъчно ядки. Това е много добра алтернатива на обичайните десерти, които са сладкиши, тъй като е плод, много по-полезно е, а също така е много вкусно. И все още дните са студени, така че аз ще подправя моите ябълки с ароматна канела, а вие можете да си прецените за вас. Ето така, издълбаваме ябълката. След като направите първия разрез е доста лесно, така че можете да видите как се получава. Това, което ще направя, ние имаме счукани ядки. Ще ги сложим при меда. Ето така. Ще ги разбъркаме. Ще добавим малко канела. Така. И една ванилия, за да станат по-ароматни и вкусни. Също така по този начин, като добавяте мед или нещо сладко, децата също много ги харесват, тъй че можете да го направите. Разбъркваме, смесата се получава малко лепкава от меда, но за сметка на това е изключително вкусна, така че усилието за разбъркването си заслужава. Така, ето, получи се една хубава смес. Слагаме я и пълним хубаво ябълката. Аз обичам да е пълна догоре. Ето така. След като сме напълнили ябълката и колкото ябълки си пожелаете, трябва да изглежда по този начин. Слагаме ги в фурната и ги печем на умерена фурна, около 180 градуса, докато започнат да стават златни отгоре самите ядки. Комбинацията между кедрови ядки и бадеми при нас се получи доста добре. След като сте готови, резултата на вашите златни ябълки трябва да е нещо такова. Надявам се, че рецептата ви е харесала. Продължавайте да ни следите в YouTube канала ни Гимел Органик и във Facebook. До следващия път!